Здравейте! Днес ще ви покажа как се правят тестове на Некта сфера. Пускате машината в контакта. Отивате до малката платка. Натискате сервизния бутон. Вижда ли се? Вижда се. Сега няма да се притеснявате, машината почва да мига. Така, вас ви интересува меню, то не се вижда. Фил. С нулата отивате на фил 5. Пише тест. След това с Ентера натискате или за Test Selection. След това още веднъж и вече си избирате номер, който искате. 32, например. Това е. Сега, ако искате да повторите, натискате още веднъж ето. Избирате си номера, примерно 44. И проверявате как падат продуктите или дали върти спиралата. Това е за тест на Некта сфера. Ето това представлява. Натискате още веднъж и излизате от менюто.